Ако сте собственик на компания и в последно време имате усещането, че нещата не са Ако сте такива, собственик на са били, компания и ви интересува искрено отговорът на въпроса какво се случва, то тогава задължително изгледайте това видео за 10 стъпки и ще намерите различни варианти на отговорите. Здравейте, приятели, виртуални и не само. Днес реших да запиша това видео. Всъщност това видео съм го обещал в една от презентациите, може би преди 2 седмици, но преди 2 дена това, което се случи с мен, ме провокира да побързам. Защото бях на една сбирка, на едно парти, където гост беше човек с дългогодишен опит, успешен в бизнеса. И той обърна особено внимание на моята презентация, когато казах, че се занимавам с систематизация на бизнеса. И именно той с голямо уважение се отнасяше към това, което аз казвам. И на въпроса ми защо е така, той ми отговори, че в развитието на неговата компания е ползвал услугите на консултант от Англия, много висока топка, професор по икономика, и му е разказал за цикличността във всяка една компания. И казва, аз веднага му зададох въпроса как тогава има компании на по 120 години, защото както продуктите, така и компаниите имат своя живот. Раждане, пик и съответно умиране. И казва, че му задал въпроса защо има компании на 120 години. Всъщност това са много малко компании, по-скоро корпорации. И отговорът е в това, което аз знам и мога. И така, съветвам ви да останете до края, защото накрая вие ще разберете не само теоретично отговорите на този въпрос, какво с компанията ми не е както трябва, но ще получите едно супер готино предложение, което си струва да ползвате. И така, нека да се прехвърлим. Ние сме направили един много интересен слайд за 10 стъпки във всяка една компания. Това е всъщност една от нашите концепции, които споделяме на презентациите, че без значение колко души са в една компания, без значение какъв е продукта на тази компания, без значение кой, как и така нататък развива тази компания, то всяка една компания от нейното начало, т.е. от стартъпа до корпорацията, минава през 10 стъпки. И така, първата стъпка е стартъпа. Там всичко е много просто и ясно. Ние имаме някаква бизнес идея, стартираме я, всичко се получава или не се получава. Ако не се получава, кръст. Спираме и търсим друга идея, която да стартираме. Но ако всичко се получава, т.е. нашата хипотеза получава положителни отклици, отзиви от пазара, т.е. тя е нужна, хората ни плащат за това, това нас ни мотивира, вдъхновява и ние още по-решително и смело започваме и правим следващата стъпка или следващият етап в бизнеса. Това е вторият етап, където имаме бърз растеж. Когато нашата хипотеза е била тествана успешно, вече ден сме на втората стъпка, бързият растеж. А, Критикуваха ме колегите, че в предишната презентация прекалено много време зае, така че днес ще бъда изключително стегнат и мотивиран, така че слушайте внимателно, ще се радвам да ни напишете откъде ни гледате, да ни напишете във връзка с това, което чувате и виждате, какви въпроси имате, защото за нас това е много важно, защото мисията на Хайвазян Академия е всъщност да помагаме на бизнеси и предприемачи да растат, да се развиват, да бъдат по-технологични, по-печеливши, въобще създаващи повече разлика в обществото, като ние им помагаме да внедряват инструменти за дигитален маркетинг и управление на компаниите си със собствените си ръце. Така че ще се радвам да ни напишете откъде ни гледате, да ни напишете какво ценно чувате в тази презентация, какви въпроси, това е още по-важно, имате към нас, защото ако не можем да ви отговорим сега, то със сигурност ще запишем видео именно по тези въпроси, свързани с управлението на компанията, разбира се. И така, вторият етап е бързият растеж. При първият етап, където ние стартирахме идеята, тествахме, получихме позитивният отговор от пазара, че тази идея е нужна, без значение дали правим продукт или услуга. Във вторият етап, когато ние сме получили първоначалният тласък в развитието на компанията, ние започваме много бързо, много мащабно да развиваме вече тази
дейност. Без значение. Дали правим, може да правим някакви пълнички, може да правим някакви консултации за, примерно, как да си построим изгодно къща, без значение какво е това, но след като ние сме получили импулс веднъж от пазара, ние започваме много бързо да развиваме тази идея. Обикновено в този етап на бързият растеж ние не имаме много нови сътрудници, ние не имаме офисни помещения, ако това е необходимо, или пък не имаме машини, или пък каквито други ресурси са ни необходими, за да генерираме този продукт или услуга. Това е характерно, бързият растеж. Най-вероятно сте чували, че когато нещо се случва прекалено бързо, а, има една много хубава приказка, казва, че умните немци са казвали, който прави прекалено големи стъпки, но се късали панталоните. Тоест, чували сме, че има и такива приказки като грешки на растежа. Когато ние растем бързо, когато получаваме добър отклик, отзив от пазара за нашата идея, ние обикновено сме опиянени, летим и така компанията се разширява, ние наемаме много нови сътрудници, разширяваме дейността си и сигурно сте чували грешките на растежа. И така, благодарение на грешките на растежа, ние стигнахме до третият етап в развитието на една компания. И това е... Дай да виждаме третият етап, Дени. Третият етап, това е когато този бърз растеж всъщност започва да се забавя. Забавянето на растежа е първата индикация към четвъртият етап. Всички сме го преживели. Много компании, ето тук някъде приключва дейността си. Не, рано е още за четвъртия, сега сме на третия етап. Забавянето на растежа, всъщност, сигурно ви е станало ясно, че при първите три етапа, когато всичко просто летеше, клокочеше около нас, ние бяхме в един такъв процес на опиянение, всичко се случваше много бързо, съответно там се допускат и много грешки. И ако хората не излязат бързо от това опиянение, то тогава третият етап може да бъде много критичен за тях, защото това забавяне на растежа всъщност може да бъде и началото на края на компанията. И така, забавихме растежа в третият етап, имаме проблеми с администрирането, вече започва да се получават тези първи неразбирания. Неразбирания, които в началото съществуваха с всички. В началото собственика на компанията или този човек, който е визионера на компанията, който е носителя на идеята, обикновено започва сам или с един-двама помощници. Най-обикновено това са негови роднини или пък близки приятели. И когато всичко почне да върви добре, нещата са окей. Той знае каква е идеята, но при бързият растеж ние имаме една грешка, когато се наемат много бързо нови хора. Тези нови хора не знаят каква е идеята на визионера на компанията, не знаят всъщност какво правят. Те просто механично правят много неща и така се стига до това четвъртия етап или четвъртата стъпка, първата управленческа криза. Защото още там, където имаме забавяне на растежа на компанията, ние усещаме едно неразбиране. Неразбиране с нашите партньори или хората, с които работим. Неразбиране с... Въобще в компанията започва да се получават странни неща. Ушким всички говорим на един език. Ушким всеки има нещо в предвид, но то се оказва, че резултата го няма. Правим същото, каквото правихме преди, а резултата го няма. И много хора, без да си дават сметка, така неусетно стигат до четвъртият етап от развитието на компанията или това е първата управленческа криза. И тук, специално за този етап или какво представлява управленческата криза или какво е систематизацията на компанията, това трябва да го... Това обещавам да запиша едно абсолютно отделно видео, защото защото ще отговоря и на въпроса на Деница Илиева, но искам да кажа, че систематизиране на компанията, когато произнасям аз, имам предвид внедряване на инструменти за управление. Защото ако аз съм създал една компания, давам реален пример от моя живот, създадох компания за продажба на ядки.
Докато правех това, всичко се получаваше добре, направих един павилион за ядки, втори павилион за ядки, едновременно с това продавах и на едро ядки, но все беше продажба. Видях, че има продукти, които се продаваха много добре. Такъв беше продуктът слънчогледови семки. Започнах и да го пека. Както виждате, вече компанията се разраства. Освен, че го печахме, ние трябвахме от някъде да го снабдяваме. Тук се разраснаха дейностите. След това решихме да го пакетираме. Тоест, всичко това вече е растеж на компанията и да, разбира се, увеличават се и печалбите, но тук се включват много дейности, много хора и както в началото работихме аз и моят баща, така изведнъж, освен продавачки, имаше хора в цеха, които печаха и пакетираха, други, които транспортираха. И в един момент се оказа, че в компанията работят повече от 20 човека. А и стигнахме до момент, в който работят повече от 100 човека. И в този момент, нищо, че печалбите бяха големи, аз интуитивно разбирах, че нещата не са както трябва, защото постоянно се случваха някакви недоразумения. Аз не можех да разбера защо и си го обяснявах, че то най-вероятно е така с големите компании. Но не е така и точно за това ще запишем отделно видео именно за систематизацията на компанията или инструментите за управление, какви и как се внедряват те, защото по този начин само може да се излезе от тази криза на управлението. И така, имам един въпрос, на който желая да отговоря сега. Според вас, наемането на повече хора ли е причината за забавяне на растежа? Аз бих отговорил, че не само наемането на повече хора, а като цяло неразбирането за същността или за предмета на дейност, който се случва. Защото едно нещо, ако аз имам и тук е неразбирането въобще в неговата цялост на това с какво трябва да се занимава създателя на една компания. Обикновено повечето хора си представят, че създателя на компанията трябва да се занимава, т.е. той трябва да може да работи най-много, той трябва да най-много да е в процеса, най-много да може да вика, да е най-силен и така нататък. А всъщност създателя на компанията, той е визионер, човека, който създава пътя, визията за развитие на компанията и той е човека, който трябва да внедри инструментите за управление. Защото дори да сме много хора, ако ние правим едно и също нещо и нищо не се променя, да речем, ние произвеждаме тухли. И ние имаме една кариера, където копаем глина, от глината правим тухли и да речем сме били само двама души, когато сме започнали, след това ставаме 20 човека, но ние правим само тухли и произвеждаме тухли. Ако двама души сме правили 1000 тухли, то 20 човека правим 10 000 тухли. А в този случай ние правим едно и също нещо и количественият ръст не е проблем. Ние правим едно и също нещо. Но проблемите възникват, когато започва да се усложняват дейностите, когато започва, че ние не купаем само глина тук, но ние купаем и на друго място. Възникват нови транспортни услуги, възникват нови роли и длъжности и тогава вече се усложнява картинката. И не само хората, но и функциите, които те изпълняват, ролите, които те играят в една компания са от значение за това какво се случва. Но нека да се върнем, бяхме на четвъртата стъпка. Попаднахме в първата управленческа криза, в която, повярвайте ми, сама компанията не може да излезе. Петият етап е внедряване на инструментите за управление. В този случай всяка една компания има потребност от специалист, консултант или човек, който е наясно с тези процеси. Както когато ни заболи зъб, ние какво правим? Ние не хващаме нищо, че разполагаме с този инструмент, т.е. дори някъде в литературата вие може да намерите чисто теоретично как се излиза от тези кризи. Има книжки написани какви инструменти трябва да внедрите в компанията си. Но ако вас ви заболи зъб, едва ли вие ще хванете, ще отидете да си купите едни клещи и да си извадите зъба. Дори заболекарите ходят при други заболекари, имат нужда от тази специфична услуга. Същото е и тук в петият етап, внедряването на инструментите за управление. Ако накратко трябва да кажем кои са тези инструменти за управление, във всяка една компания основното нещо, с което оперира собственика на компанията, затова и ние казваме, Хайвазян Академия помага на предприемачите и собствениците с собствените си ръце да внедряват тези инструменти, за да знаят и могат те самите всичко това, защото компанията, всъщност това е детето на нейният създател. И този, който е създал компанията, той трябва и да я развива.
Именно за това основната идея, с която е била създадена компанията, мисията на компанията трябва да бъде формулирана. След като бъде формулирана мисията на компанията, начина по който ще се случи всичко това, постигането на мисия, целите на компанията, идеалната картина в компанията, всичко това трябва да бъде много подробно разписано от собственика на компанията. Трябва да бъдат разписани всички функции в компанията. Записали сме видео за организационната схема на компанията, може да го изгледате. Без значение, отново, това е другият тезис на нашите презентации, че без значение на колко години е, с какви продукти се занимава, какви обеми прави, дали е продукт или услуга, то всяка компания може да се покаже като една съвкупност от 7 отделения, които хармонично са взаимно свързани и работят. По този начин собственика на компанията разписва длъжностните характеристики, какъв е ценният крайен продукт на всяка една от тези длъжности, статистиката, по която се мерят тези длъжности, как се случва кореспонденцията или координацията в компанията, взаимното обмена на информация между отделните участници в целия процес в компанията. И така се стига до финансовото планиране, когато всичко е ясно, кое как се случва, как се планира и така седмица по седмица, план след план, всичко се внедрява. Накратко, това са инструменти, които се внедряват за около година, година и половина в една компания. Да, срока не може да бъде седмица или две, но веднъж направени, компанията започва нов живот. И така, както виждате, шестата стъпка, петата стъпка беше внедряване на инструментите, шестата стъпка е растежа. В шестата стъпка компанията започва един нов живот. Всичко започва от начало, защото вече имаме достатъчно систематизирана компания, всеки участник знае какво точно трябва да прави, знае какво точно се изисква от него, отделение по отделение всичко работи добре, всяко отделение знае точно какво трябва да произведе, знае точно неговата отговорност в контекста на цялата картина в компанията и така компанията стъпка след стъпка върви и напредва. Тя започва да расте, започва нов живот на компанията и в този случай вече този живот компанията е в пъти по-силна, по-мощна, по-стабилна. И растежът естествено е в пъти по-голям. Ето затова ние казваме, че една систематизирана компания спокойно може годишно между от 1 до 3 пъти да порасне. Защото когато се внедрят инструментите за управление, тогава познанието на пазара и всичкия опит, който до сега е бил, се превръща в един невероятно ценен ресурс, който може да бъде капитализиран многократно. Да, обаче систематизирахме компанията, тя започва бурно да расте и там отново имаме аналогия с първите 4 етапа, т.е. шестият етап е бурен растеж, а седмият е забавене. Сега, преди да преминем към седмия, виждам още един въпрос. Ако визионерът на компанията не е компетентен, как да се извади СП? Да, как би следвало да определи компетенцията на служителите и задълженията им? Деница, благодаря ви за този въпрос. Аз всъщност отговорих на него, че визионерът на компанията не може сам да си извади съдба и е хубаво да го разбере. В случая той трябва да се обърне за помощ от специалист, човек или компания, които се занимават именно с това. И стъпка по стъпка той да направи това. Да, пътят не е лесен. Тук искам да кажа, че много хора се опитват да живеят в заблудата и те затова се и заблуждават, защото те си търсят да бъдат излъгани, че това може да се случи много лесно, че някой ще му разпише нещо, ще го даде в компанията и в компанията всичко ще се промени. Не, тук преди всичко е отговорността на собственика на компанията. Той трябва да разбере, че всъщност растежът на компанията е единствено и само негова отговорност. Да, затова могат да му помагат много хора, затова задължително трябва да му помогнат външни консултанти, затова задължително хората, които са в компанията, но той е главното действащо лице. Ето защо
Нито аз, нито компанията, която представлявам, не правим това, не заблуждаваме собствениците на бизнеса, защото компанията се занимава от 2007 година с тази дейност и разбира, има ли са такива случаи, когато собственика на бизнеса казва: вижте, аз съм много ангажиран, аз се уморих, имам достатъчно печалба, готов съм да споделя с вас един сериозен процент, моля ви, вие се занимавайте с моята компания. Това не работи. Това не работи по простата причина, че собственикът на компанията, всъщност той е създал компанията, той вижда нейното развитие. И ако някой друг започне да прави това, то със сигурност това вече ще бъде друга компания. Ето защо а, това е възможно единствено само тогава, кое е възможно, ние да бъдем управляваща компания, но това е възможно само тогава, когато компанията вече е систематизирана. При една първоначално систематизирана компания, да, има този опит, но това е друга тема вече. Ние може да бъдем управляваща компания на една систематизирана компания. Така че, дори систематизирана, компанията, отново тези цикли, които съществуват, казахме, отиваме нагоре, пак тръгваме надолу. И стигаме до седмият етап или седмата стъпка в развитието от стартъп до корпорация. Компанията отново забавя своя растеж. И тук единствено и само изход от тази ситуация е от тази, да наречем, от това забавене и второ, естествено, че като резултат от забавянето се изпада във втората криза на растежа в една компания. И тук вече е стратегическото управление. За стратегическото управление като цяло ще запиша отделно видео, защото по време на стратегическото управление или стратегическата сесия или стратегическото планиране, всъщност много са свързани тези понятия. Какво се случва? Когато кажем оперативна задача или стратегическа задача, най-вероятно хората обикновено се сещаме, че разликата е най-вероятно в сроковете. Обаче, освен сроковете, и това е вярно, но не съвсем, защото освен разликата в сроковете, една стратегическа задача, която може да бъде и в много краткосрочен план, една стратегическа задача всъщност тя тотално променя играта или тя променя посоката, в която се е развивала компанията. И именно онази цикличност, за която говорихме в началото, по думите на английския професор. Компанията расте, развива се и съответно тя умира. И точно тук тя няма да умре, ако имаме такова стратегическо планиране при вече систематизирана компания и това стратегическо планиране променя курса на компанията. Така че това е много ценният момент и когато се внедри това стратегическо планиране, от тук нататък компанията вече започва да расте, започваме отново растеж и развитие и от тук нататък компанията, имайки способността и опита да излиза от двете управленчески кризи, а именно чрез систематизацията си и чрез стратегическите сесии и стратегическото планиране. Обещавам ви да запиша 2 нови филма за тях, защото колегите вече ми напомнят, че времето сме го превишили отдавна. И от тук нататък компанията вече може да се развива като корпорация и няма спирачки, които да й попречат за това. И така, искрено вярвам, че тези 10 етапа са ви били полезни, че те са ви помогнали да се ориентирате. Имаме един много интересен въпрос и тук е важно вие на себе си да отговорите на кой етап се намират вашите компании в този момент. Как да изградим работеща система за растежа на компанията? Аха, това е много интересен въпрос. Благодаря, Ксения, за този въпрос. Както този въпрос, ще използвам една друга хитрост, продажбена тук, понеже доста сме превишили времето и най-вероятно няма да е интересен отговора на този въпрос или да не прекаляваме. Искам да ви кажа друго нещо. Обещах ви в началото, че ако изгледате до края, ще чуете едно много интересно предложение как да излезете от тази ситуация. И именно там ще разберете отговора на този въпрос, как да изградите работеща система за постоянно растяща и развиваща се компания. Предвидели сме една възможност, която за сега, подчертавам, за сега е като подарък,
тъй като компанията Business Booster и дейността, която аз представям в България, те първа стартира в България и искаме да създадем позитивни кейсове, които да демонстрираме на бъдещите си клиенти. Затова сега имате възможността да се възползвате от една индивидуална консултация. Под това видео в описанието ще има линк, от който да се запишете за индивидуалната консултация и там вие ще може да получите отговорите на всичките си въпроси, както и конкретно разказвайки информацията за вашата компания. Аз ще ви задавам въпроси, аз ще водя тази консултация. За сега я водя аз. Ще отговарям на вашите въпроси и ще създадем един алгоритъм, по който вашата компания може да стане постоянно развиваща се и растяща. Така. Как да сме наясно? Добре, на всички въпроси ще ви отговоря на тази индивидуална консултация. Сега ви благодаря за вниманието и ви желая процъфтяване, просперитет, постоянен растеж и развитие на вашата компания. До нови срещи, приятели!